Нека разгледаме един елементарен пример от нашето ежедневие. Всеки един може да се препознае в него под различен вариант. Взимаме един човек, чието семейство са потомствени земеделци. Въпросният човек всеки ден се намира на полето и извършва някаква земеделска дейност. Сега искам да разгледаме момента, в който той стои сам на полето, има примерно задачата днес да изоре няколко десетки или няколко стотин декара, обаче човека до толкова му е писнало, с такова усилие и напрежение извършва всеки ден тази работа, че просто е седнал в трактора, стои, гледа напред, потънал в себе си. Да, точно така. Потънал в себе си. И този човек си представя, да кажем, пейзажа пред него. Той рисува картина в съзнанието си. Или може би, гледайки пейзажа, дописва глава от романа си. Или може би, гледайки огромния стълб, забит на полето, по който тече електрически ток, той вижда скулптура, която иска да направи, която е в съзнанието му загнездена дни наред. След кратко мечтание, човека случайно поглежда часовника, който е в трактора, вижда, че са минали 3 часа, през които той така сладко си е представял това, което иска да прави и това, с което иска да се занимава, че за него е минала минутка, за него е минал един миг само. Но за нашия реален живот и материален са минали 3 часа. 3 часа, през които той е можело да свърши половината от днешната си работа. Вие препознахте ли се в този пример? Да не би ти да си точно този човек, който всеки ден прави работа, която някой друг му е казал, или може би прави работа, извършва работа, която само единствено да му носи някакви средства, без значение той какво губи за сметка на това. Или може би ти си точно този човек. Ако е така и искаш да направиш това да бъде твоята реалност, да бъдеш себе си, последвай ме в Patreon. Там можем да работим доста по-спокойно и доста по-индивидуално.